И здравейте хора, това е втори епизод. Здравейте. се качваме. Сега ще огледаме малко къщите. Техническа проверка правим, да? Видим дали има нещо незаконно. Инспектираме ги. Ако Хиенос ви кани в неговия шоп, да знаете, това е най-пропадналия шоп. Не отивайте там. Много смърди на мишина. Смърди на плъхове. Той самия човека е плъх, ама нищо. О, аз ще стана богат. Не, няма да стана въобще богат. Майката му. Горе ли си? Да. Къде мисли, че съм? О, мож! Ама, аз грих. Открихме, че има незаконни неща и сега трябва да ги свалим. Ми да. Офи, ти ли умираш? Може да се каже. Това си е мое. Те са ми огрифали мен. Сега трябва да си прибера итемите. Защото аз съм почтен играч и никога няма да грифа повече. Ако някой ме репортне, ще го пречукам. Шегувам се. Добър базик. Рейстър, телепортираме горе. А? Бъд! Внимавай. Колко часа пишеш? 2-3 часа ще стигнат ли да ми пишеш тъпат цеп? Да. Чакай. Респаун. Кухаус! Куха му е главата. Къде си, бе? Джъмфам. Окей. В момента полетях. Като птица. Може да се каже. Майката му да идва. Тук има човек. Стига е. Муджанг. Кой се пише Муджанг, е? Ще го умуджанга аз него. Да го муджанга. Охо! Тук едни се палят. На половин сърце съм, брат. Ще умра. Умирам. Не умирай. Напиши баг. Камикадзе! Там имаше двама човека. Ако ми вземат итемите, ще ги наеба. Напиши баг просто. Те се палят. Гадините се палят. Опа, е човек. Къде си? Опа. Трябва да си направя запалка, знаеш. Да. Аз отивам да правя проверки. Уоу, пам във водата. А така. Това беше Отверка, изключително сваля гаш. падане. Слушайте, хора, отверка, сваля гащи за проверка. Трябва да ви проверим. Някакво стана с отворена врата. Супер. Паста. И в къщата ми има крипър. Отверка, сваля гащи за проверка. Познай какво намерих. Какво? Нуждае се от сериозна проверка. Видях къде си. Стой там. Не, няма да го инспектираме. Така. Тук някакъв стои в една лодка. И лови. Човек по-добре да умре, това да седи в лодката. Отдави го. Не са в лодка, това са някакви ловът тук. Някакви ловът риба. Изяхме рибата. И това беше за 4-ти епизод. Хора, чао.